Дунав. Най-голямата река на Европа след Волга. Изворът й се намира в Шварцвалд, Черната гора в Германия, където малки потоци се събират в едно. Оттам тя поема на своето дълго пътешествие, през 10 държави, през градове и граници, през равнини и планини, докато достигне Черно море, изминавайки 2850 км. Но Дунав не е просто дълъг, той е и уникален. Знаете ли, че Дунав е единствената голяма европейска река, която тече от запад на изток, от Шварцвалд в Германия чак до Черно море? Той минава през цели 10 държави и докосва 4 столици – Виена, Братислава, Будапеща и Белград. Нито една друга река в света не свързва толкова много народи. По бреговете на Дунав живеят повече от 100 милиона души. А милиони други зависят от него за храна, транспорт и енергия. Знаете ли, че Дунав е вдъхновил не само поети, но и един от най-известните валсове в историята – На хубавия син Дунав от Йохан Штраус. Освен красота, реката носи и живот. В нея живеят над 200 вида риби, включително редки есетрови, оцелели още от времето на динозаврите. Дунав е артерия, която едновременно събира култура, история и природа в едно течение. Дълга над 2800 км, Дунав е артерия, която е свързвала Европа в продължение на хилядолетия. Носила е живот. Но какво ще стане, ако тази артерия пресъхне? Представете си Виена, градът на валсовете. Днес реката е нейното вдъхновение, нейният ритъм. А утре – пукнато корито и безмълвна пустош. Будапеща, парламентът, величествен и горд, винаги е гледал към водите на Дунав. Но без тях величието му ще се отразява единствено в прахта. Белград. Там, където Сава среща Дунав. Крепостта Калемегдан е виждала армии и империи.
Но дали би устояла на гледката на изчезналите води? Видин. Нашата българска врата към Европа. Тук Дунав носи живот от векове. От рибарските лодки до търговските кораби. На брега стои крепостта Баба Вида, пазителка на история и легенди. Каменните й стени са гледали пълноводна река, която винаги е била опора за града. Но си представете, ако един ден тази река изчезне, Дунав мост 2 няма да свързва брегове с вода, а ще виси над напукана пустош и безмълвие, а пред стените на Баба Вида няма да се люлеят вълни, а ще лежи само сухо и безжизнено корито. Русе. Градът, наричан Малката Виена. Тук елегантните фасади и широките булеварди винаги са били в хармония с Дунав. Реката е давала ритъм на живота, докарвала е търговци, кораби и нови идеи. Но си представете, ако тази хармония се прекъсне, мостът на дружбата няма да стъпва над вода, а над пусто и напукано корито, а красивите улици на Русе ще гледат към безмълвие, вместо към течащата река, която винаги е била неговото сърце. Мислите, че всичко това не може да се случи. Това вече се случва. Хората, живеещи край бреговете на Дунав, ще ви кажат, че реката пресъхва все повече и повече. Пресъхването е резултат от поредица промени. По-малко снегове в Алпите, по-дълги суши и по-чести горещи вълни, които изпаряват реката още преди тя да стигне до нас. А когато Дунав намалява, страда и Дунавската равнина, една от най-плодородните земи в България. По-малко вода означава по-малки добиви, по-малко храна и по-голяма зависимост от климатичните капризи. Знаете ли, че Дунав е свързваща артерия не само за търговия и транспорт, но и за подземните води, почвите и самите екосистеми? Когато той се свие, животът около него започва да изчезва.
Може би за нас това са просто кадри, но за хората по поречието на реката това вече е реалност. И ако не променим начина, по който се отнасяме към природата, пустинният Дунав няма да е въображение, ще бъде нашето бъдеще. Това е предупреждението на реката. Въпросът е, ще го чуем ли? Искам да благодаря на всички вас, членовете на канала, приятели и съмишленици. Вие сте причината тези истории да оживяват. За да победим заедно алгоритъма на YouTube, не забравяйте да харесате това видео и да се абонирате за канала. Така нашето пътешествие ще стигне до още повече хора. И до нови пътешествия тук, заедно на нашата земя.